Kia Sorento от 2008 година, 2.5. На верига е мотора, новия мотор CRDI. С абсолютно всички екстри. С перфектни джанти и перфектни гуми. Колата вънка няма абсолютно никакви забележки. С двата ключа с имобилайзери и аларми. Парктроник. Ето и отзад. Има штора. Пак гуми. Да видите за какви гуми става на въпрос. Чисто нови гуми има колата. Pirelli. Салона е като нов. Стъклата са тонирани. Ето таван. Без забележки. С 8 аербега автомобила. И най-големия въпрос е, че е с ръчна скоростна кутия. Не е автоматик. Сега ще я покажа отпред. Всички копчета. Вижте оригинален волан как изглежда на тази кола. Без абсолютно никакви забележки. Ето тук. Салона й. Просто е като нов. Колата си е за цените. Реални 105 000 км. Само ще ви покажа как пали и работи този автомобил. Ето как пали. Работи перфектно. Има Bluetooth. Има супер озвучение вътре. Невероятна кола.